Пилатес реформърът е уред създаден преди повече от 100 години от Джозеф Пилатес, първоначално за рехабилитация на войници след войната. Пилатес реформърът под медицинско наблюдение на рехабилитатор може да помогне при болка в гърба и врата, да подобри мобилността и стойката. Той е подходящ за хора с заболявания и хронични болки, спортисти, които искат да повишат резултатите си, хора, които искат да отслабнат и да оформят тялото си. Всеки, който търси начин да намали стреса и тревожността. Създаден да комбинира контролирани движения за сила, гъвкавост, баланс и координация. Всичко в едно. Лечебен пилатес реформър предлага едновременно активиране на множество мускулни групи. Това осигурява стабилизация на гръбначния стълб и по-бързо възстановяване на двигателната функция. В център Kinesi Life използваме реформъра като част от индивидуални лечебни програми, за да възстановим вашето движение и да подобрим качеството ви на живот. Дали пилатес реформърът е подходящ за вас? Свържете се с нас на индивидуална консултация.